Спират употребата на ваксината на AstraZeneca до заключение, че е безопасна, след като жена от Пловдивско почина. Това се прави превентивно, без да има категорична връзка с починалата жена. Чака се писмено становище на Европейската агенция по лекарствата. Няма абсолютно никакви притеснения за хората, които са се ваксинирали. Нямаме данни, официални данни, които да доказват причинно-следствена връзка. Дори в тази ситуация предполагам, че такава причинно-следствена връзка няма да бъде намерена. Съдът оправда Йоан Матев за убийството на 15-годишния Георги Игнатов в Борисовата градина. Присъдата е подписана с особено мнение от председателя на съда. Прокуратурата ще обжалва. Ще бъде ли дисквалифицирана Беларус от участие в Евровизия? Има ли политически мотив в текста на песента, предложена от Минск? По света у нас 18 започва добър вечер. Вакцинацията с AstraZeneca у нас временно е спряна. Причината – смъртен случай часове след поставяне на ваксина. 57-годишна жена е починала. Тя е била с множество придружаващи заболявания. Здравните власти предполагат, че ваксината няма връзка с смъртта и, но обстоятелствата се изследват. Наживо с подробностите сега включваме Майя Димитрова. Майя, какво знаем за случая? Здравейте! Това, което знаем до този момент е, че става въпрос за жена на 57 години, която е починала 15 часа след поставяне на доза от AstraZeneca. Тя е от Йоаким Груево, а ваксината е поставена в град Стамбулийски. Според кардиолога на жената, тя не е ваксинирана с партидата, която бе блокирана в Австрия. До седмица ще стане ясно дали има причинно-следствена връзка между поставената ваксина и смъртта й. Чака се докладът на съдебните лекари. Работата на електронният регистър временно ще се преустанови, а хората с часове в този период ще бъдат служебно записани за по-късен ден, но подробностите в репортажа. Жената е ваксинирана вчера в 12 часа на обяд. Прибира се вкъщи без никакви оплаквания. В 3 през нощта получава остър задух. Пристигналият екип на спешна помощ установява смъртта й. Категорично няма образуване на тромби, тъй като това е изключително важен въпрос, който вълнува хората. Била е с наднормено тегло. През 2005 е претърпяла операция на сърцето. Има поставен троен байпас. Кардиологът и доктор Мария Ганчевска казва, че състоянието й преди вакцинацията не е било влошено. Състоянието е такова, каквото е било миналата година. Не е имало опасност да бъде вакцинирана. Ако имаше опасност, ако съм предполагала, че има и най-малка опасност, да нямаше да е вакцинирана. Не сме безотговорни лекарите. Каква е партида е вакцината? Знаете ли, с която всъщност... Не е от тази, заради която също. Вече е направена аутопсия на жената, както и PCR-тест, който е отрицателен. Работната диагноза към този момент е остра левостранна сърдечна недостатъчност с тежък белодробен отток на фона на тежка атеросклероза и тежки сърдечни промени. Решението за спиране на вакцинацията с AstraZeneca бе обявено от премиера днес на обяд. Докато не дойде писмено от Европейската агенция по лекарства, точно и ясно потвърдена диагноза. Може или не може? Да, не. До тогава я спират. Според здравния министър, спирането на вакцинацията с оксфордската ваксина е превантивна мярка, докато излезе заключението на съдебните медици. Няма абсолютно никакви притеснения за хората, които са се вакцинирали. Нямаме данни, официални данни, които да доказват причинно-следствена връзка. Дори в тази ситуация предполагам, че такава причинно-следствена връзка няма да бъде намерена, но ние сме длъжни, мислейки за живота и здравето на всички, да вземем тази превантивна мярка и сме го взели още сутринта. Още по обяд имунизационните пунктове вече бяха официално уведомени за спирането на вакцинацията. Днес няма да имаме вакцинация с вашето здраве. Поне
поне към момента е така. Тих съобщение от Софийска районна здравна инспекция да прекратим имунизацията с ваксината на AstraZeneca и прекратяваме дейността. Да ви кажа ли, че хем е забранено, хем няма, не могат да ни прехвърлят часовете, хем няма друга ваксина. Гърми цяла Европа, естествено ли човек да има опасение, но въпреки всичко дойдох да се вакцинирам. И сега какво правим? Кажете какво правим? Ако вакцинацията не бъде възобновена скоро, дозите от отворените флакони ще бъдат загубени. А тези дози, които са извадени, тях бих искал да употребим. До момента, до когато ни казаха да не вакцинираме, ние спряхме. Ето, останали са ни 4 спринцовки само. Електронният регистър временно също преустановява дейността си. Които са в този електронния регистър вписани, какво трябва да направят? Ние ще ги уведомим по телефоните, че за момента е спряна ваксината. Не мога да кажа до кога. Днес са пристигнали 50 000 дози от AstraZeneca, които ще се съхраняват в Булбио до решението на Агенцията по лекарствата. Вакцинацията ще продължи с наличните количества от Pfizer и Moderna. В късния следобед от AstraZeneca разпространиха позиция във връзка с безопасността на ваксината срещу COVID-19. В нея се казва, че лекарствената безопасност е основен приоритет на AstraZeneca. Профилът на безопасност на ваксината е широко проучен във фаза 3. Клиничните проучвания и независимият детайлен преглед на данните потвърждава, че ваксината се понася добре като цяло. В позицията се подчертава, че анализът за безопасност не показва данни за повишен риск от белодробна емболия или дълбока венозна тромбоза при приложение на ваксината срещу COVID-19 на Оксфорд във всяка отделна възрастова група, партида или страна. AstraZeneca има готовност да достави планираните количества за България, се заявява още в позицията. Няма причини да се спира използването на ваксината срещу COVID-19 на AstraZeneca. Това съобщи днес Световната здравна организация. Фармацевтичната компания отново намали прогнозите си за доставка на ваксините за страните от Европейския съюз за първото 3-месечие на годината. Очаква се до края на март фирмата да достави 30 милиона ваксини, което е намаление с 25% спрямо обещаното миналия месец. Новите проблеми с доставките идват на фон на съобщенията от различни европейски държави за цялостно спиране на процеса на имунизиране с ваксината на AstraZeneca или за замразяването на употребата на определени партиди. Еврокомисията се обърна към борда на директорите на фирмата. Още от Десислава Апостолова. Първоначално AstraZeneca обеща 90 милиона дози за първото 3-месечие. След това коригира очакванията си на 40, а сега става ясно, че ще достави 30 милиона ваксини за държавите от Евросъюза. Еврокомисарят Тиери Бретон, който поддържа контакт с компанията, каза днес, че очаква тя да направи наистина всичко по силите си и да спазва обещанията си. Компанията, освен мениджмънт и генерален директор, има и управителен съвет. Въпросът, който ние повдигаме, е от ключово значение за 456 милиона европейски граждани, а и за останалата част от света. Това означава, че борда на директорите трябва да се задейства и да вземе всички необходими мерки, за да гарантира, че договореностите се спазват. По повод спирането на имунизацията с AstraZeneca в редица държави, от Еврокомисията коментираха днес, че всяка страна има право да взема по-строги мерки от предписаните от Европейската агенция по лекарствата. Австрийският канцлер Себастиан Курц се усъмни днес, че някои държави се договарят тайно с производителите за допълнителни количества. Той изрази съмнение, че ваксините в Евросъюза се разпределят пропорционално на населението. Курц даде за пример България, която е на последно място по вакцинирани, и Малта, която се справя относително добре. Доставките не са пропорционални на населението. Изглежда, че тази практика ще се засили през следващите месеци и разликите между държавите членки ще стават все по-големи. От Еврокомисията обаче отново обясниха, че всяка една държава решава самостоятелно коя компания да предпочете и какви количества да поръча. Затова се получават разлики между отделните страни. Говорител на комисията обясни днес, че след одобрението на ваксината на Джонсън и Джонсън се очаква
ускоряване на имунизацията през второто тримесечие. Брюксел прогнозира, че до края на юни в държавите ще бъдат доставени до 300 милиона ваксини от всички одобрени досега производители. Съдът оправда Йоан Матев за убийството на 15-годишния Георги Игнатов Борисовата година на 2 юни 2015 година. Решението беше взето от съдебния състав с 3-2 гласа. Председателят на състава обяви, че едното особено мнение е негово. Според съдия Руси Алексиев има достатъчно доказателства за вината на подсъдимия. Дългата съдебна сага следи Иво Никодимов. Иво, добър вечер. Защо решението не е единодушно и само с един глас стана така, че Йоан Матев е невинен? Добър вечер. Доказателствата по делото, уви, е са само косвени, а едно от основните, ножът, с който се твърди, че е извършено престъплението, беше намерен много по-късно, близо 2 години след извършването на убийството, и по него имаше много малко биологични следи. Така от 5-членния състав 3 заседатели приеха, че не е доказано, че именно с този нож е извършено убийството, както и че ножът е бил забит в тялото на жертвата от подсъдимия. Последната си дума пред съда Йоан Матев за първи път, макар и задочно, изказа съболезнование на родителите на убития Георги Игнатов. Каза, че няма общо с тази трагедия и поиска да бъде оправдан. След като чу оправдателната присъда, отказа да говори. Доволна сте? Съдебната зала Йоан Матев чу, че е оправдан, защото 3 от членовете на съдебния състав смятат, че няма нито преки, нито косвени доказателства, че той е извършителя на убийството на Георги Игнатов. По този начин те приемат основните доводи от тезата на защитата на Матев. Действително смятам, че изводите, че няма никакви доказателства за лицето, което да е нанесло удара, че това е ножено убийството, че той действително е бил намерен там и е стоял там 2 години, няма по делото, очевидно съдът е приел също. Председателят на съдебния състав Руси Алексиев заяви, че единодушно е прието за доказано, че по време на убийството на 2 юни 2015 година Йоан Матев е бил близо до местопрестъплението и на записа от охранителната камера се вижда именно подсъдимия. Аз само искам да попитам, не ви ли се е случвало роднини да спорят за това на кого прилича детето? Няма да обсъждаме повече кой на кого прилича. Съдия Руси Алексиев и един от съдебните заседатели са подписали присъдата с особено мнение. Според тях, макар и косвени, доказателствата са достатъчни, за да се приеме, че извършител на престъплението е именно Йоан Матев. Прокуратурата е категорична, че ще протестира оправдателната присъда. Намираме, че доказателствата, които сме предоставили на съда, са категорични. Това са свидетелски показания, голям обем от експертизи, справки за мобилни оператори, протоколи за оглед на веществени доказателства. Всичко това в своята съвкупност, според Софийска градска прокуратура, както и видяхме и според председателя на състава, води до една верига от косвени доказателства, които в крайна сметка носят категоричния извод, че именно подсъдим е виновен за извършеното престъпление. Аз лично считам, че по делото са събрани достатъчен обем от косвени доказателства, които сочат, че именно Йоан Матев е лицето, което е държало ножа и което е нанесло удара на пострадалия. 6 години след убийството на Георги Игнатов, съдебната сага продължава. Делото отива в апелативния съд. Решението на втора инстанция Йоан Матев ще очаква с най-леката мярка за неотклонение – подписка. Иво, прецедент ли е убийство да се доказва с косвени доказателства? Не е прецедент. Лазар Колев беше осъден за убийството на сестрите Белнецки именно по верига от косвени доказателства. В случая с Йоан Матев е вероятно стратегията на защитата подсъдимия да даде кратки обяснения в края на делото, след като са ясни всички показания на свидетели и доказателства, за сега се оказва печеливша. Какъв ще бъде прочита на апелативните съдии, предстои да видим. Благодаря ти, Иво, за включването. 2 юни 2015 столицата е разтърсена от зловещо убийство посред бял ден в Борисовата градина. 15-годишният Георги Игнатов е намерен мъртъв на пейка в парка. Съдебните лекари установяват прободна рана, нанесена с нож, която е засегнала жизнено важни органи.
Няколко дни след убийството МВР разпространява кадри от охранителна камера в района, която е запечатала предполагаемият извършител. Така започва издирването на самотния бегач. Кадрите са обработени допълнително от експерти от ФБР в опит да бъде установена самоличността на младия мъж. Разследващите проверяват различни версии – от любовен сюжет, сбиване на привърженици на спортни отбори до въоръжен грабеж. През 2016-та съученичка на подсъдимия Йоан Матев се свързва с приятелката на убития Георги и заявява, че младежът на снимката прилича на него. Година и половина след убийството, изправени пред съда все още липсват, а близки и приятели продължават да търсят справедливост. Изненадващо, на 22 февруари 2017 полицията задържа Йоан Матев и брат му Марсел по оперативна информация. Същия ден по-малкият брат Марсел разпознава самотния бегач и разказва пред психолог за убийството. Така ножът, с който прокуратурата твърди, че е убит Георги, е открит близо до место престъплението в шахта. Експертизата обаче не открива ДНК материал по него, а братът, който е ключов свидетел в процеса, се възползва от правото си да не дава показания пред съда. В хода на делото са разпитани учители и ученици от гимназията, в която учил Йоан Матев. В залата става ясно, че е имало масови подозрения към Матев, но директорката наредила да не се коментира случая. Свидетели дори твърдят, че поне три учителки, освен директорката, са обсъждали, че момчето от видеото е Йоан. На 10 април миналата година Йоан Матев е освободен под домашен арест с гривна за наблюдение. Няколко месеца по-късно криминалният психолог Тодор Тодоров разказа в съда, че психологическият профил, който изготвил година преди да им още заподозрян, почти напълно съвпада с този на подсъдимия. Следва тежка човешка история, свързана с COVID. Близнаци се родиха по спешност в Бургас, защото майка им е в медикаментозна кома вследствие на COVID. Бащата на децата също е получил тежки осложнения след коронавирус и е починал в болницата. Междувременно се отчита ръст на приетите деца, заразени с вируса. 31-годишната бременна жена от Карнобат първоначално е приета в инфекциозното отделение в Бургас с доказан COVID-19, но в стабилно състояние. По-късно обаче изпаднала в дихателна недостатъчност, което бил застрашен живота и на децата й. Тя има и продължаващи заболявания. Спешно беше приведена в реанимация и колегите много бързо отреагираха, взеха категорично решение в интерес на живота на близнаците да бъде свършено родоразрешение чрез секцио. Така двете бебета се раждат в 8-я месец. Направени са им тестове и нямат COVID-19. Стабилно състояние са както те, така и майка им. В момента децата са на спонтанно дишане с стабилни показатели и си продължават провеждането на започнатото лечение. Но няма опасност за живота им в момента. Бащата на децата също е получил осложнение след COVID-19 и починал в болницата. От началото на пандемията в лечебното заведение са хоспитализирани общо 36 деца и към момента има такива, които се лекуват. 3 или 4 деца. За тях пазим няколко легла, защото при тази вълна има засягане на малки деца, включително кърмачета. Предстои разкриването на още легла в бургаската болница заради ръста на пациенти. От днес маските на пазарите на открито в столицата са задължителни заради струпването на много хора. Те трябва да се носят както от търговци, така и от клиенти. От началото на седмицата текат засилени проверки. До момента са извършени над 2500 проверки, само 900 през вчерашния ден. Има съставени 4 акта. Днес при проверка на женския пазар също не липсваха нарушители. От тук се влиза, отдолу се влиза, знаете. Мерките обаче не се харесаха на някои хора. Създадена организация с 3 контролни пункта, за да няма струпване на хора. По думите на директора на пазара се допускат не повече от 100 души на цялата площ или така на всеки човек се падат по 3 квадратни метра. По-малко стана работа, както чакат на опашка, отказват се, нервничат, бързат, карат се постоянно и така. Част от пазара виждаме създадена организация за вход, за изход, но пазара е голям и това не е навсякъде в момента е факт, така че има още какво да поработи ръководство на пазара. В една част от пазара мерките се спазваха, в друга обаче не. Част от хората носеха маските по неправилен начин, сред тях имаше и търговци. Ако търговец не спазва мярка и ние го удостоверим, ние го наказваме.
Миналата година имахме прекратени три договора за хора, които отказаха да спазват или системно не спазваха мерките. Нарушители не липсваха, част от тях дори не се смущаваха, че не спазват мерките. От днес маските са задължителни. Знам, пушат в момента. Нали? От днес маските са задължителни, но за да има ефект от тях, трябва да се носа. А защо маската ви беше по-друга? Тук ще влизам. Не е проблем. Колкото до моловете и фитнесите в столицата, затварянето им е въпрос на анализ. Всичко зависи от развитието на епидемичната обстановка. От днес и в Бургас влизат в сила по-строгите противоепидемични мерки. Моловете и фитнесите остават затворени за сега, но в тях не се допускат непълнолетни без придружител. Наша проверка установи, че в един от големите търговски центрове в Морския град деца има, но повечето с техните родители. За други трудно може да се определи дали имат 18 години и дали нарушават мерките. Лични карти не се изискват. Всички посетители обаче в търговския център носят маски и стриктно се следи дали тази мярка се нарушава. На входа на мола се мери температурата на всеки посетител. Земетресение с магнитуд 5,7 по Рихтер разлюля Централна Гърция и беше усетено на територията на България. Атинският институт по геодинамика съобщи, че епицентърът на земетресението е на 16 км южно от град Еласона. След първия трус последваха още две по-слаби земетресения. До момента няма данни за пострадали хора или сериозни щети. Ще бъде ли дисквалифицирана Беларус от участие в Евровизия? Предложеното от Минск изпълнение поставя под съмнение неполитическия характер на конкурса, обясняват организаторите му. Какво стои зад скандала? Отговорите следват. Ще те науча да танцуваш под съпровода на свирчица. Ще те науча да кълвеш. Ще те науча да ходиш по струна. Ще се радваш на всичко. Така звучи припева на песента на беларуската група, която трябваше да представя страната на Евровизия. Мнозина обаче съзряха в нея явна провокация на фона на сложната политическа ситуация в страната. След изборите миналия август, Беларус пламнаха мащабни антиправителствени протести с искане за оставката на президента Александър Лукашенко. Текстът на песента беше възприет като обида към протестиращите и опозицията. Мисля, че това е подигравка с беларусите като цяло, след всички събития, които се случиха. А и сигурно е обидно за изпълнители от минали години, които са били достойни да се явят и сега. Според вокалиста на групата, посланието е съвсем различно. Тази песен е за хората, за някакви световни тенденции. Това не може да се нарече политика, за това, че човекът не е много необходим. На втори план е. Важна е неговата функция, като брънка от общата верига, а не отделна личност. Реакцията на организаторите на Европейския съюз за радио и телевизия. Обърнахме се към представителите на Държавната радио и телевизионна компания, за да ги информираме, че изпълнението не отговаря на условията за участие в състезанието. Помолихме ги да предприемат необходимите действия и да предложат променена версия или нова песен. Пред руски медии Бутаков каза, че има съмнение, че ще редактират песента и така всичко ще приключи. Крайното решение ще бъде взето от Беларуската държавна радио и телевизионна компания. Групата Гласа изместа е създадена миналата година. В YouTube канала си има няколко изпълнения, които усмиват лидери на опозицията и участници в протестите. Време е да видим и по-важното от света на спорта. В студиото е Нора Шопова. Здравей, Нора! Добър вечер! Изоставането от Лудогорец не ни е отказало от битката. Въпреки сериозните кадрови проблеми за двубоя в неделя, нямам намерение да променим идеите и схемата ни на игра. Това заяви старши треньорът на ЦСКА София Бруно Акрапович преди домакинството на червените срещу Етер. Адалберто Пеньаранда и Амос Юга отпаднаха от сметките на Крапович заради контузия. Добрата новина е за връщането на Варела и Жеферсон, който още няма официален матч за ЦСКА тази пролет. Имаше известно разочарование след равенството срещу Локомотив Пловдив в личен план и от загубата в Разград. Положителното е, че защитата ни функционира прекрасно. Сега фокусът ни е да започнем да вкарваме голове. Познавам Александър Томаш. Подобри много играта на отбора си в дефензивен план. Трябва да доминираме, да сме силни по фланговете и да накараме съперника да му е трудно. Ще бъде тежък матч, а проблемът ни са контузиите на Пеньаранда и Амос Юга, които пропускат двубоя в неделя. Акрапович коментира и очакваното навлизане на системата VAR у нас, като заяви, че се надява тя да е от полза, но изрази притеснение, че прилагането й може да наруши сериозно ритъма на игра на отбора. Невероятен пропуск и гол в добавеното време белязаха първия матч между Манчестър Юнайтед и Милан в осми на финалната фаза на Лига Европа. Двата гранда оставиха развръзката за реванша след седмица, след като приключиха при равен резултат 1-1.
Забележителната серия на червените дяволи от 503 минути без допуснат гол във всички турнири намери своя край по болезнен начин. Юнайтед беше на път да постигне чиста победа с 1 на 0, когато в добавеното време Симон Кяер реализира след статично положение. По-рано в матча Амад Диало отбеляза първия си гол за тима от Манчестър. Вечерта ще се запомни с рядко срещания по своята нелепост, пропуск на Хари Магуайер, който не успя да порази целта от няколко сантиметра. За действията си защитникът днес възкликна лаконично: за това не съм нападател. На другия край на континента Арсенал сякаш си беше научил урока след миналогодишното си отпадане от Олимпиакос и този път беше доста по-убедителен срещу гръцкия тим в Пирея за 3 на 1. В пълен разрез с представенето си в английското първенство, топчиите продължават да са безмилостни в Лига Европа. 8 победи в 9 мача, 27 отбелязани гола и над 4700 точни подавания в тези срещи. Големият съперник на Арсенал на местна почва. Тотнъм също гледа към четвъртфиналите след рутинно 2 на 0 над гостуващия Динамо Загреб. Реваншът между Милан и Манчестър Юнайтед, както и срещите Арсенал, Олимпиакос и Янг Бойс Аякс, може да гледате в ефира на БНТ след седмица, как системата за видеоарбитраж беше тествана за първи път на матч от българското първенство и как ще функционира VAR в България, пък ще разберете, ако гледате централната ни емисия малко преди 21 часа. Финалът днес е тъжен. Внезапно почина Лили Ивандова, дългогодишен редактор международни новини, човек от екипа ни, приятел и колега. Лили посвети целия си професионален живот на БНТ. Тя беше сред колегите с опит, на които винаги може да се разчита. Поклон пред паметта й. Останете с още от деня и Поли Златарева. Довиждане! Thank you.